мой канал Невена Миткова. Днес ще казвам за моите глупави случки. Както прочетохте на названието, ще ви казвам за моите глупави случки. Малко повдигнах тона, за да се чува, ама няма значение. Така, един път, когато бях в магазина, купувах разни неща за мама и тати. Няма значение. Така, хвадих 5 лева. Това беше общата сума. И така, 5 лева и 50 стотинки беше. Там 50 стотинки, като вадих 5 лева, сами излетях. Казах: чао, повече няма да ти живея в портмонето. Отивам и другите пари, да се запозная. Точка! Това ми се причува истина. Така, втората ми случка, когато си купувах обувки, касиерката ми каза: добре да ги носиш. И аз казах на нея: и вие. И тя ме погледна странно, сякаш съм паднала от луната. Така, може и тя да ми е носила обувките. Какво? Никой не знае. Ето малко по-хубаво. Може и тя да ми носила обувките, нали? Така. Това са всички мои случки. Бай-бай!